Здравейте! Тази презентация е подготвена от екипа на Националната асоциация по прогнозиране и планиране в град Свищов и се изпълнява по проект, финансиран от Министерството на младежта и спорта. Обучението, което сме предвидели по тази тема, е свързано с публичните политики и по-специално с ролята на гражданското общество и на различни инструменти за въздействие при изработване и провеждане на политики. Първият въпрос, който вероятно си задавате, когато стане въпрос за гражданското общество, е да го дефинираме. Какво да разбираме под гражданско общество? Очевидно, това е някаква група от хора и като цяло това могат да бъдат, разбира се, и организации, които работят в интерес на именно на обществото, на гражданите, на своята общност. Но отличителното е, че те не са част от бизнеса или от публичната власт. Обикновено, когато говорим за гражданско общество, имаме предвид различни неправителствени организации. Но, както казах, това могат да бъдат и просто една неформална група от граждани, които просто са се събрали, защото те са загрижени за общността, в която живеят. Могат да бъдат съседи от един вход в жилищен блок, които искат да инициират някакъв проект, свързан, например, с облагородяване на пространството пред блока. Ето, те са също така част от гражданското общество, защото имат идея, която могат да реализират сами или с чужда помощ и с която да направят добро за своите съседи, например. Разбира се, това беше един от най-елементарните примери. Много често гражданското общество се нарича и с друго едно наименование – неправителствен сектор, за да се открои от другите два сектора. Публичния сектор, където влиза правителството, влизат областните администрации, общинските администрации, общинските съвети и така нататък. И бизнес сектора е тази част, която включва предприятията, компаниите, големи, малки, средни и така нататък. Гражданското общество, разбира се, може да съдейства, да работи заедно с другите два сектора и точно това е и целта му. Да насочва своите усилия към това и правителствения сектор, и бизнес сектора да работят в полза на обществото. Например, какво може да направи гражданското общество? Може да допринесе за ранно диагностициране, за определяне на някакъв потенциален обществен проблем. Например, това може да бъде насилие в училищата, при което група граждани или неправителствена организация да сигнализира за този проблем и да се инициира мерки в политиката, например, на тази община, които да допринесат за решаването на този проблем. Или може да сигнализира за усилено замърсяване на въздуха в дадено населено място, при което местната власт трябва да реагира по някакъв начин, ако е необходимо, може да уведоми публичните власти на по-високо ниво и така нататък. Т.е. да се търси решението. Друг пример е, да кажем, при съвместно обсъждане на възможни решения. Т.е. гражданското общество, гражданските организации могат да участват на локално ниво при предварителното обсъждане на плана за интегрирано развитие на общината и да внесат предложения за конкретни мерки, които да бъдат свързани с групи, чието интереси не са защитени в този вариант на плана за интегрирано развитие на общината. И, разбира се, граждански организации могат да участват в планирането и при изготвянето на планови документи на по-високо ниво. Това могат да бъдат различни стратегии или някакви други планови документи на регионално, на национално и, разбира се, и на наднационално ниво, като част от процесите при формулирането на европейските политики.
На следващо място, гражданското общество може да съдейства като наблюдава изпълнението на тези политики. Това може да бъде, например, качеството на ремонт на една детска площадка в квартала, която да се наблюдава от гражданите. И те да удостоверят доброто изпълнение или напротив да сигнализират за някаква нередност. В този ред на мисли можем да изброим и други случаи, при които е възможно и по-скоро необходимо наблюдението на изпълнението на политики, за да има прозрачност на начинът, по който се харчат средствата, публичните средства за реализирането на тези публични политики. Именно това е, може би, и най-сериозната роля на гражданското общество. Но нека да се върнем към темата за младите хора, които са целева група в настоящия проект. Ние много говорихме с тях за ролята на ученическите съвети. Затова, защото ученическите съвети са една мини форма на гражданското общество. Казвам мини форма, затова, защото първо те естествено са много по-малки по обхват и второ, защото те обикновено не са регистрирани по законодателството. Това е Закона за юридически лица с нестопанска цел. Те са наистина едни групи, които са по съвсем друга нормативна база създадени. Но, както казах, те имат огромен потенциал да се изявят като част от гражданското общество. Например, те могат да съдействат на училищното ръководство да реализира някакви политики в училище. Например, това може да бъде някаква нова идея на ръководството, да кажем, за промяна в начинът, по който ще работи училищната библиотека или за някаква друга промяна, която, да кажем, все още е трудно да бъде изпратено посланието до всички в училище. Ето, ученическия съвет може да съдейства тогава, когато такава промяна ще допринесе за по-динамичен или по-интересен живот в училище. Или може ученическите съвети да дават идеи за нови начини за организиране на училищните дейности. Например, нови идеи за благотворителните събития, ако има такива в училище. Или за това как да изглежда така нареченият училищен вестник, училищното радио, какви послания да се изпращат с това радио, как да бъдат ангажирани учениците в дейностите, в извънкласните, особено дейности на училището и така нататък. В този смисъл ученическите съвети са наистина нещо с огромен потенциал. Аз искам да засегна и още един въпрос. И той е свързан с това, каква пък може да бъде ползата от участието в гражданска организация. Защото за много от младите хора участието в някаква неправителствена организация е по-скоро задължаващо, по-скоро ангажиращо, като, да кажем, свободно време, което алтернативно те биха отделили за своите приятели, за своето свободно време и така нататък. Но дебело искам да подчертая, че участието в неправителствена организация носи ползи за самите участници. За младите хора това са най-вече различни нови знания и умения, свързани с изграждането на лидерски качества. Например, докато, да кажем, вие като член на ученическия съвет, докато членувате, вие при всички случаи ще се наложи да комуникирате и да работите в екип с други ваши съученици. Защото организациите, за това са организации, защото в тях участват много хора. Това не са бизнес организации, в които имаме един директор, да кажем, или шеф на компания, който се разпорежда и всички изпълняват неговите заповеди. В гражданските организации решенията се вземат с консенсус. И това изисква именно работа в екип. Да се научите да работите в екип е едно от най-важните умения. Освен това, един ученически съвет или една неправителствена организация винаги трябва да генерира различни нови идеи, защото гражданското общество
то се гради именно на иновациите, които идват от това, че хората работят съвместно, виждат, забелязват проблемите и се опитват да ги решават по иновативен начин. Затова, защото, щом до сега не са били решени с досегашни средства, очевидно нещо ново трябва да бъде измислено, изобретено, внедрено, за да има ефект, за да живеят хората по-добре. Освен това, вие не само ще генерирате нови идеи, вие ще се научите да разработвате каузи и послания за тази кауза, която да увлича други хора, да ги накарате да повярват в тази кауза и да ви следват. Ето, лидерството е за това. Защото вие имате последователи не защото вие ще им заповядате да вървят след вас, а защото на тях ще им бъде интересно да ви следват. Ето, това са истинските лидери. Добавям и още няколко умения специално за младите хора. Да се научите да разговаряте с възрастни. Но може да ви звучи странно, но това е много важно умение, което ще ви бъде полезно за вашия бъдещ професионален живот. Затова, защото когато вие започнете, например, ваш собствен бизнес или имате различни идеи, тези идеи обикновено няма да ги реализирате сами. Вие ще ги реализирате с други хора. Когато се научите да говорите с други, различни от вас хора, това ще изгради ваши умения, вие да ги убеждавате, да търсите онези умения, които могат да ги, т.е. онези аргументи, които могат на тях да им подействат. Един вид да влезете в обувките на човека от среща и да го убедите в правотата на вашите аргументи. И, разбира се, в същото време да се научите да изслушвате техни аргументи на хората срещу вас и техните гледни точки, защото понякога вие може и да не сте прави и тогава вече трябва да се научите да разсъждавате от гледна точка на различните гледни точки. Някой може да бъде с много по-добри идеи или да бъдат по-релевантни към съответният казус. Две думи за гражданското общество в България. Да, то се развива непрекъснато, това е факт. И това е ясно не само от статистиката на неправителствените организации, но и от все по-голямата активност, която се наблюдава в последно време. Но отбелязвам, че има много пространства, много места, географски места включително, но и много области на интерес, където неправителствените организации не са достатъчно активни, т.е. вероятно няма такива, които да разпознаят тези области на интерес, където би могло да се съдейства на останалите власти при решаването на различни проблеми. Само един малък пример ще дам. В Норвегия над 80% от гражданите участват поне в една неправителствена организация. Това означава една изключително висока активност. Не случайно Норвегия е една от държавите, които се славят с много високи показатели в изключително много области, включително в етичност и прозрачност на харчене на публичните средства, което е така много сериозен напредък. В момента нямам такава статистика за България, но ви уверявам, че ние сме много под тези 80%. Така че, млади хора, пред вас стои едно необятно пространство, а именно участието в гражданското общество, където, уверявам ви, ще намерите своето място под слънцето. Желая ви успех и ви благодаря за вниманието.